Френският булдог не е стандартна порода. Това е кучето, което може да предизвика усмивката на най-тъжния човек, казва Десислава Маркова, председател на Национален клуб Френски булдог България. Още детайли за атрактивната порода в разговора с доктор Христо Кънев. Трудно ли се отглежда френския булдог? Ами, не съвсем, но задължително бъдещия собственик трябва да знае, че първо трябва да е запознат с породата. Обикновено, когато имаме желаещи, нали, аз персонално искам интервюта с хората, искам да ги опозная, искам те да ме опознаят, искам да разбера тяхното отношение, на какво ниво са им знанията по породата и с какво мога да им помогна. Повечето от нашия клуб развъдчици или селекционери, така да кажа, имат обратна връзка с собствениците на бебетата им и то до края на живота им. Могат винаги да получат някакво... Абсолютно сме на среща за всичко, с съвети. Хората ги гледат като деца. То няма как да... Няма как да му усмиш на това кученце, неговата визия и общо взето са като извънземни и остават такива до края на живота си. И това е нещо много интересно за френския булдог. Той не е стандартното куче. Френски булдог променя физиономията си като хората и винаги обаче остава едно бебешко детинско изражение и излъчване. Това, че френският булдог може да се усмихва, например. Ами да, те плачат, страдат. Просто имат такива изражения, които, ако си познаваш кучето и му обръщаш достатъчно внимание, след втората година влизаш в хармония без да искаш. Той те кара да бъдеш, да си направите хармонията и да се разбирате идеално. А какво е съжителството с деца, с други кучета? Това е... Значи, френския булдог му трябват 3 часа, отраснал френски булдог, да си определи един периметър и този периметър в него всеки е защитен. Не казвам, че е агресивен, казвам, че е бдителен и тревожен, ако има нещо, което него го разтревожи. Иначе обича децата, обича хората, обича всички. Той иска само да бъде гален, да обичан и да може да спи с... хората, неговите стопани е най-добре, но не е желателно. А какво трябва да внимават бъдещите собственици на френски булдог? Ами... Съобразно неговия брахиоцефален тип. Разбирам. Значи, първо, ние си изследваме кучетата за такива неща, или поне сме информирани до каква степен има проблем, ако има такъв. Те хъркат, разбира се, заради тъпите му сумки, но някои хора се плашат от това нещо, но всъщност то си има момент, в който можеш да разбереш дали има проблем кучето или не. Когато се езика е издаден много напред, разширен и дори да смени цвета си. Вече от розово към... То стави син понякога, да. Но тогава вече трябва кучето да бъде моментално спряно, да се охлади, ако е навън и да се избягват най-горещите часове на деня. Трябва да бъде научен да плува. Той не може да плува. Не знам защо, но може да бъде като хората. Може, ако някой е упорит, ще го научи да плува и няма никакъв проблем. Обича водата, трябва да е много чист. Твърдението, че кучето не трябва да се къпе често не е вярно. Френският булдог е с деликатна козина, косъм и кожа. Това означава, че то трябва да бъде поддържано чисто и едни 2 пъти в месеца спокойно може да бъде изкъпано адекватно, за да му държим козината чиста, тъй като той е достатъчно висок, че да е на нивото на аутстока на автомобилите. И тази мръсна среда, в която живееме в днешно време, замърсява, тя се запушват се порите и оттам започват онези проблеми, за които всичките пишат по форумите, ама то кучето ми се зачерви. Ами да, ми изкъпете си кучето и няма да се зачерви. Гънките на лицето, които има френския булдог, да.
трябва ли за тях да има някакви по-специални грижи и създават ли проблеми? Не, просто както хората, всеки ден ние си миеме уши, очите, зъбите, сутрин, вечер, цете, нали? Това нещо трябва да се случва и с френския булдог. За него е по-добре да е студено, отколкото да е топло. Значи той може да живее, да се чувства добре на минус 20 градуса, нали, са не целият ден, разбира се. Но за гънките сега да се върна, тенденцията в момента е малко да оберем тези бръчки. Тоест да не са като английски булдог, толкова мощни и изразени, а малко по-стегнат. Не казвам да ги няма, а казвам да ги има, но да стегнат кучето. Трябва да знаем относно храненето на френския булдог. Ами, има ли някакви да. Специфични неща, които стопаните трябва да знаят? Ами, пак е субективно, както си научиш кучето. Но задължително трябва да се внимава при взимането на кокали, така, твърди. И кокалите не трябва да бъдат кухи. И трябва кучето от малко да бъде научено на това, но вече... По-добре да се избягват. Но най-добре е да се избягват, иначе има най-различни методи. Суха храна, комбинация с консерва. Аз лично съм привърженик на традицията гранули с консерва. Никога за мен кучето не трябва да яде суха гранула, защото той въпреки това е хищник, а това, че ние сме го лишили от неговите инстинкти, вече трябва да помогнем той да се чувства добре и това е когато навлажняваме гранулата. Аз я навлажнявам с консерва и нямам проблем. И още интересни подробности за френския булдог. Тази година няма да имате екстериорна изложба, а има ли кучила в момента? Имаше, защото те в крайна сметка се... Имат периоди, в които се размножават кучетата. Френският булдог трудно ражда сам. Не казвам, че не е възможно, но тъй като самата му конструкция е такава, тя не позволява да издържи толкова много, защото средно се раждат по 6 кученца, което за една майка е... Малко... Секциото често срещано ли е във вашето? Ами почти е задължително. Нали, пак казвам, с редки изключения, водим си кучетата по ехографии, следим ги тоновете на децата, как се развиват, мериме черепи, съобразяваме с, пак с майката, за да може да се прецени дали може тази кучка да роди по естествен начин. Много е тежко. Ама това е положението. Няма какво да направим. В следващото предаване очаквайте срещи с членове на Национален клуб Френски булдог България, които ще разкажат за живота си с тези симпатични компаньони.